Братя българи, честни данъкоплатци, днес пред себе си виждам армия. Виждам армия от потребители, която не се страхува от месечната си сметка. Днес аз виждам хора, които спокойно могат да говорят заедно. Синове на пазарната икономика. Сега, когато нашата армия надхвърля половин милион, имаме 500 безплатни минути и 100 безплатни СМС-а на месец. Само срещу 15 лева с ДДС. Сега за нас и нашият абонаментен план. Всички ще говорят. Изберете абонаментен план Vivatel Together. Всеки месец 500 безплатни минути и 100 безплатни СМС-а в мрежата на Vivatel.